Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Знаете ли какво е енергийна общност? Това е обединение на хора, фирми или организации, които заедно произвеждат, споделят и използват чиста енергия, най-често от възобновяеми източници като слънце и вятър. Целта им е ясна: повече енергийна независимост, по-ниски сметки и по-чиста околна среда. Енергийните общности носят реални ползи. Намаляват разходите за електроенергия, създават устойчиви местни икономики и допринасят за опазването на природата. Освен това, хората получават повече контрол върху енергията, която използват. Енергийните общности могат да бъдат различни по вид и мащаб. Има жилищни общности. Например, блокове или квартали, които произвеждат енергия чрез соларни панелни системи. Фирмени. Бизнеси, които обединяват усилията си за устойчиво производство. И обществени. Общини, училища или болници, които дават пример за отговорна енергийна политика. Енергийните общности са бъдещето на устойчивата енергия в България. И вие можете да сте част от тази промяна. Следвайте ни и научете как да създадете своя енергийна общност. Нашият екип е наличен да ви консултира. Водещ Ева.